Една наистина много стара църквичка в Ипсуич. На 1 февруари 2015 година. И аз съм с моето бухче от Лондон. Сега ще вляза да видя тая древна църква. Колко е древна, много стара. Holy moly! Вау! Holy moly, как се отваря това? Вау! Това е много старо. Затворено. Вау! Ето ме мен. Много стара църква. Я да видим. Paris Church of Saint Mary and the Elms. Open daily on private, private and public worship. Жена. Вау! Много стара, бе! А тук какво е? Влизам и излизам. Вау! Ето е сигурно. Живеят поповете, сигурно. Да, е много красиво. И много старо. Ако можеш да говори тая къщичка. Тая църквичка. Красота. Окей. Окей. Black horse, the black horse. Сега се отидем да бъде вперед, пред страни. Е, окей. Black Horse отидем да видя. Ето как изглежда Black Horse. Тя да кончи. Black Horse. Тип Банско. Старо, старо, старо. Да спрашивам.